16 възрастни, 2 юноши и 3 деца са се разболели от коронавируса в град Ноймюнстер през последните 24 часа. Междувременно омикронният вариант е лабораторно потвърден при 3 пациенти от Ноймюнстер, а при 4-ти пациент се подозира инфекция с варианта на омикрон. На 23 декември 2021 година град Ноймюнстер официално обяви нов общ указ за карантина. Според това официално съобщение за контактните лица на хора, заразени с омикрон, се прилага строга карантина от 14 дни, която не може да бъде съкратена. При 15 новозаразени източникът на заразата е неизвестен и в момента се установява от здравното ведомство. Останалите 6 пациенти са се заразили от хора, за които сега е известно, че са заразени. 7-дневната честота е намаляла от 166,3 на 147,5 на 100 000 население в сравнение с бъдни вечер, 24 декември 2021 година. От град Ноймюнстер изтъкват, че броят, публикуван от Института Роберт Кох, RKI, през идната нощ, може да бъде по-висок поради късните съобщения вечер и през нощта. Според RKI 7-дневната честота на хоспитализации в Шлезвиг-Холщайн е 3,44. В град Ноймюнстер общо 3644 случая на заболяване с COVID-19 бяха потвърдени с лабораторни доказателства до 12 часа ч. В неделя, 26 декември 2021 година. 3358 души в района на града към момента се смятат за излекувани. 255 души в Ноймюнстер в момента се считат за заразени. В момента 72 души са под карантина в района на град Ноймюнстер. 6 пациенти от Ноймюнстер са в болницата. 31 души, за съжаление, са починали. Сред 21 новозаразени има 3 невакцинирани. Имаше 18 пробиви във ваксината. Дори ако вакцинацията не осигурява 100% защита срещу болестта има много по-лесен ход, казва главният медицински директор на град Ноймюнстер, доктор Александра Бърт. Здравната служба продължава да отговаря на въпроси относно COVID-19 чрез горещата линия Крона 04321942 В центъра на града, както и пред Ив Дизайнер Аутлет Център, маските са задължителни от понеделник до събота от 10 до 20 часа. Освен това, както беше обявено, град Ноймюнстер последователно следи за спазването на правилата на Държавната наредба за борба с вируса с COVID-19.